Здравейте! Днес във вечната музика ще говорим на един универсален език. Езика на свободата и творчеството. Езика на джаза. И не само. Аз съм Марио Николов. Ето кои са гостите ни днес. Мишо Йосифов, Велека Цанкова и Ангел Заберски син. С премиера на новата песен «Стъпки в пясъка». Зимни музикални вечери професор Иван Спасов в Пазарджик. Тумен оркестра и Весела Морова. I want you to know I go for your squeezing. I want you to know it really is teasing. Shop-a-doop-dee-ja-loo-dee-doo-dee. I tread me sweet and gentle. When you say goodnight, just squeeze me. But honey, please don't tease. Разкажи ми, как се стига от Ботевата чета до световните сцени? Ботевата чета е дух в оркестър към община Възраждане. По времето на социализма съществуваше. После като отпадна социализма, отпадна и Ботевата чета, за съжаление. Но това беше дух в оркестър, инкубатор за музиканти. Въобще в този тип оркестри много музиканти се създадоха. Ботевата чета ме научи на нещо много важно, че музиката е удоволствие. Ботевата чета беше място, където аз започнах да свиря тропети, като влязах в музикалното училище. Тогава пък мои съученици, от тях чух за пръв път джаза. И, значи, естествено, Луис Армстронг беше един от хората, които много съм харесвал и имитирал. Другия беше Дизи Гилеспи, който взе сърцето ми за дълго време. Винаги съм имал голямо музикално любопитство. Най-малкото винаги много ми е харесало, като чуя тромпет в различните видове музики. Като почнем от класическата музика, джаза, в латино музиката, в народната музика. Всеки един стил ми е много интересно да видя всъщност какво прави тромпета и обичам да се замесвам във всякакви такива неща, да създавам музика, която да имитира, може би, тези стилове. И в един момент това беше като бях по-млад. Сега в момента вече им чувство, че съм натрупал достатъчно такъв багаж, за да мога да изразявам себе си на много по-богат език. Това ми е печалбата от това, че съм се забърквал в толкова стилове. Ако можех да върна времето назад, да поправя всяка малка грешка, щях да раздавам добрина. За пръв път ли пишете музика? До писане на музика е грубо казано. Аз съм измислила текста и мелодиката. Мишо е така главната фигура, която го направи да зазвучи на песен. Но иначе за първи път, да. Винаги съм имала желанието, но съм си мислила, че ми липсва таланта. Обаче пък в същото време с толкова много песни, толкова музика борави и песни изпявам и толкова много истории разказвам. И си казах, защо пък да не напиша аз някоя. И така се появи и проекта с творските инициативи на Национален фонд култура. И така дойде и текста на тази песен, като едно вдъхновение в един студен зимен ден. Песента се казва «Стъпки в пясъка». Чии са стъпките в пясъка? Ами, стъпките в пясъка са тези, които ние оставаме. Идеята е следата, която ние ще оставим. Джаз. Как се обърнахте към този стил музика? О, ами тук главен виновник е този човек, Михаил Йосифов. Извинявам се. Аз завърших музикалната академия в София. Там срещнах и Мишо. Бялата коса на Алис Боварян, все пак да си кажа. Тя беше първият човек, който така повярва в мен. След това се появи Мишо и така ме зариби с този джаз, че почнах само на концерти, да хора да слушам. И след това си казахме, аз искам да го пея този джаз. И така започнахме някаква лека съвместна работа. Летни дни, окъпани, в плясък, соления пясък, вълните големи, ни чакат, тръгваме ли, гмурни се в мечти. Всяка стъпка да оставим малка следа, да помогнем.
могнем да поправим павно света и нашите дела. Да останат вечността. Стъпки в пясъка, дълги солени дни. Стъпки в пясъка, бурни големи вълни. Стъпки в пясъка, на твоите сини очи. Стъпки в пясъка, да оставим аз и ти. Стъпки в пясъка. Заберски срещу Йосифов. Това дуело ли е? Това е война. Война! Не, разбира се. Това е най-вече шега, защото ние с Ангел Заверски имаме невероятно дълго приятелство и сътрудничество музикално, което винаги е давало много добри плодове. И най-добрият плод на това приятелство е факта, че ние всъщност много приятно да свириме заедно и се забавляваме силно. И освен това някакси говорим един и същ музикален език по много така близък начин и това ни сближава също. Мишо ли те покани в този съвместен? Да, и аз съм много щастлив, че се обърна към мене. Заберски срещу Йосифов. Обикновено сте заедно. Ми ние пак сме заедно. Това е просто закачка с заглавието. А защо така се казва този проект? Ми, на мен ми хрумна тая идея. Да е нещо, те да знам. Не съм мислил. Хареса ми. Да има... Ние сме заедно в заглавието. Гледаме в различни посоки уж. Кога ще го представите? Имате ли някакви планове за това? Надявам се да е колкото по-скоро, толкова по-хубаво. Има ли млади хора, които вървят по вашите стъпки? Да. Определено. И като преподавател и вече доцент в Нов български университет, слава Богу, срещам се с млади хора, които обръщат повече внимание на по-сериозната музика, която на мен ми харесва и това, което е в моята специалност. Миналата година дойде едно младо момче, което разбрало, че аз преподавам в Нов български университет и специално иска да учи при мене. И ето ние сме заедно, аз съм много щастлив от това факт. Пианист? Пианист. Млад човек, който се интересува от така хубавата, популярна, забавна музика, джаз, поп и така нататък. Има ли много хора, които гледат към джаза? Отново той ще кажа, да, има и други, които се интересуват. Аз им казвам така, че те може и да не станат големи джазмени, но минавайки по този път, изблъсквайки се с проблемите на джаза, учейки хармония по-солидно, това тези знания натрупани ще им помогнат, ако изберат някаква друга сфера, друга област в музиката, ще им бъде много по-лесно. Ако така в някаква степен успеят да овладеят принципите, пък после вече какво те ще си изберат, на къде ще ги отведе живота, съдбата, музикалната, но ще им е по-лесно. За тази годишния музикален фестивал Зимни музикални вечери в град Пазарджик, носещ името на големия композитор Иван Спасов, който е негов основател, ще ни разкаже Влади Севов. Иван Спасов основава фестивала преди десетилетия и бързо утвърждава стойността и собственото му лице при същи на събитието и днес. Гостуват забележителни имена от съвременната сцена. Програмно е присъствието на българска музика, съчетани от авангардни и по-популярни произведения, качествена поредица от европейски класици. Днес фестивалното съдържание е поверено на Григор Паликаров.
Той дирижира и откриващия концерт, в който солист бе Зорница Иларионова. Програмата е изцяло селектирана от майстор Григор Паликаров и ние се доверяваме напълно на неговия вкус и на неговия подбор. И публиката действително е доволна и това е в продължение на няколко години. Ние имаме едно прекрасно партньорство с него. Безусловно, в центъра на зимните музикални вечери в Пазарджик са произведения на Иван Спасов. Заедно с тях и въобще българска музика от по-късния 20 век, която определено привлича хора с дълбока музикална сетивност и знания. Сопраното Ева Перчемлиева Тъканова и пианистката Галина Апостолова представиха този акцент от програмата. Съвсем други води от оперната музика, особено музиката на Иван Спасов, съвременната авангардна българска музика, която е на много високо ниво, ако трябва да сравняваме с световните композитори. И аз съм човек, който обича авангарда, обича камерната музика и за мен е предизвикателство да се хвърля в тази красота. Как този тип високо изкуство да стане по-широко достояние е въпрос от философска величина. Хубавото е, че фестивали като този поставят въпроса, насъщени в настоящия труден период. За всеки го има място под слънцето, но не е правилно всичко да се свежда до общо приятия вкус в момента. Но аз смятам, че трябва да се намери начин една програма, за да не бъде съвсем авангардна, да бъде възприета от повече хора, трябва да включва повече неща. Но аз бих казала и нещо друго. Ние сме българи, не трябва да забравяме това. Каква е нашата мисия? Специално като българи е да се занимаваме изключително с нашата музика, защото няма кой друг да се занимава. Музиката на Иван Спасов твърде малко присъства на съвременните концертни сцени, смята и другият специален гост на фестивала Найден Тодоров. Иван Спасов е един от нашите големи композитори и той не е единствената жертва на това време, в което живеем, но той е една от тези жертви, които не трябва да допускаме. Музиката на Иван Спасов е едно богатство за българската музика и ние просто не трябва да я забравяме. Ако забележим какво се случва днес, българската музика се свири страшно рядко и дори когато се свири българска музика, се стараят тези, които програмират произведенията, по-скоро да програмират произведения, които са познати повече на публиката, което във времето непрекъснато стеснява и стеснява кръга на изпълняваните произведения. А всъщност ние трябва да намерим някаква форма да убедим публиката, че тази музика е нещо, с което трябва да се гордеем и с нещо, с което можем да се гордеем пред света. Под ръководството на Найден Тодоров бе ярката закриваща вечер с пазарджишките симфоници и солист-виолончелистът Атанас Кръстев. Ние сме една много интересна формация, защото свираме на много инструменти, записваме фрази в реално време и ги наслагваме. И Петър измисли това име Тумен Оркестър, което за мен много ми допадна. Работите директно с много инструменти и много звуци? Да. Или първо ги записвате и след това? Не, свираме директно на живо и това е едно голямо шоу за хората. Аз лично свира на ковишни, на китара, на тамбура, свира на флейти, всякакви дървени, индийски, пея. И аз перкусионната секция, кахон използвам, перуанския перкусионен инструмент, африканско джембе, един електронен барабан, wave drum се казва, hand pan, за което хората го познат може като една летяща чиния. Както има One Man Show, така вие сте Two Man Show. Ние сме Two Man. А проектът с Весела?
Ами проекта с Весела дойде така паралелно, защото аз бях на концерт на Спектрум и отдавна харесвам изобщо Весела как музицира. Решихме и я поканихме. Популярни ли са извън България българските народни инструменти? Ами във времената, когато World Music вече повече от 20 години е тенденция в музиката и когато културите се взаимопроникват, има огромен интерес. Ето Петър свири на други етнически инструменти. Аз, например, съм от семейство на класически музиканти и много късно, да речеме, си купих тамбура. Но хората, с които музицирах навън, всеки път казваха, че очакват да видят моите корени, откъде идвам аз. И казаха, ти що не почнеш да свириш на тамбура, що не си вземеш? Нали? И така че в глобалния свят, всъщност, колкото и да е глобален, всеки някакси презентира своите корени. Моята идея генерално е да създавам една красива музика, която е проста. Защото в простотата се състои красотата. Да създавам красиви мелодии и една хармония, която успява така да бъде много лесно влизаща в гълбините на консуматора. Какъв беше сета днес? Ами днес е перуански кахон, африканско джембе, различни rain stick, spring drum, това са такива атмосферни перкусии, които примерно имитират дъжд или вятър, чаймс. Как точно се получава тази симбиоза във вашите композиции между чисто фолклорна, българската фолклорна музика и между стилистиката, в която вие работите? Ами тя цялата съвременна музика отдавна върви в тази посока. И според мен това е като готвенето на една храна. Един успява да я сготви добре, т.е. имаме... Защото аз, например, съм бил на изток, учил съм се... Свирил съм всякакви. Бил съм в Индия предимно, музицирал съм в Китай, също ходих в Африка, правих проекти с африкански музиканти. Интерес към източните култури. Да, но мисълта ми е, че ако ти вземеш и правиш този микс механично, нещата просто стават... Тук е въпросът на финното смесване, на финните вибрации, които успяваш ти да ги предсътвориш в нещо ново. На творчество. Да. Имах един концерт в Делхи, сега си спомням, който беше типично проявление на недоразумението на глобализацията. Първата група беше от унгарци, които свираха индийска класическа музика на ситар и табла, при което публиката почти си излезе. След което имаше индийска група, която свираше евъргрини на индийски инструменти. Също недоразумение. Те на саундчека свириха едно индийско парче и аз просто унемях и казвам, що не свирите това? Те казват не. И започнаха да свират неща, които... Нали, аз бях последен и свирих с тамбура моите неща и точно добре намерения микс има голям успех. Какво е оретница и какво се случва с нея в момента? Оретница е ритуал за прочистване с огън, който се изпълнява на прошка на сини заговезни. В различните краища на България му казват по различни начини, в Родопите пустове му казват оратница, оратия и така различни. Иначе това е групата, с която аз свира от 2009-та и тя вече се разрасна доста, вече сме 8 човека. И сега какво се случва? Аз в момента не съм много запознат, понеже пандемията малко ни разпръсна. Сложно е да се... Не знам, сложно е да се събираме, да репетираме, както в принцип. 8 човека на едно място. Да, и сега е малко... То за това за много колеги и различни групи е проблем това нещо. Някои пробваха така онлайн. Ще видим какво се случва. Времето ще покаже.
Но предполагате някакво развитие на този проект? Е, също. Разбира се. Щом е тръгнало вече, би трябвало само да разцъфтя. А чия беше тази идея? За кое? За Оратницата. Ами на един наш приятел, който ние в началото се казахме World Ethno Vibes, понеже можахме да си измислим име и се чудехме това и момента и той знаеш и каза, момчета, и предлагам ви името Оратница. И ние се чуехме, а самият човек, който ни го предлага, се казва Супер Колю. И като казахме на други приятели, казваме, предложени Супер Колю, това е Оратница. И един човек вика, не, Супер Колю е доста по-добре, кръстете се Супер Колю. Обаче последно ви избрахте Оратница. Еми да, по-българско си, малко звучи като лютеница и така. Само заради тази аналогия, ли? Или просто чрез изкуството вие се пречиствате, както нали, огън е пречиствате. Да, това е всъщност нали, по така, духовното значение. Виждам, че вие имате отношение към духовността, към религията, като всички хора на изкуството, надявам се. От тук насетне накъде? Ами аз съм дълбоко убеден, че живеем в момента в един много преломен момент за всички. И че хората просто искат или не искат, трябва да се променят вътрешно, външно, в отношенията си, изобщо като човешки същества. В каква посока да се променят? Ами трябва да осъзнаят, че всички вървим към един глобален свят, в който единството между човешките същества е много важно. Хармония. Да, аз постоянно, нали, чрез музиката си опитвам да постигна тая хармония. Разбира се, хубаво е, че фидбека от многото концерти, от многото албуми изобщо е позитивен, т.е. пътя е правилен. Аз много пъти в такива случаи разказвам как на куфара на един мой приятел, унгарски китарист, който свирихме, пише така: ние добре знаем, че изкуството няма да спаси света, но сме длъжни всеки ден да опитваме. Така че това е моето кредо. Благодаря за този разговор. Благодаря ви за гостуването при нас. Благодаря. Успех! Мерси! Поредният проект, в който ти участваш, разбрахме, че си поканена специално за този проект. Да, така е. Това е поредният ми проект, така в съвсем положителен аспект. Миналата година се случи спойката между мен и Two Man Orchestra, Николай Иванов Ом и Бъни. За мен това е нещо съвсем ново, макар че цял живот съм имала интереси, съм търсила форми на музикално изразяване, които включват импровизация. Сега с Сом наистина всичко се върти около тази свобода на изразяването и се чувствам щастлива, когато имаме шанс да свирим заедно. Аз от малка всъщност съм имала много интереси към различни култури. Това винаги си го нося. Сякаш се родих с такава странстваща душа. И малко по малко човек се връща към себе си с годините, може би, или преоткрива себе си. Това, което е заложено като дете, може би се развива в последствие и човек придобива и някаква житейска зрялост все пак. Ами да, и среща правилните хора по пътя, които да му покажат, защото всички ние имаме нужда от някой да ни въведе в, как да кажа, в такъв тип дейност. До къде може да стигне човек, когато импровизира лайв пред публика? Има ли някакъв лимит, някаква граница? Не, границите са в нашия ум. Сами си ги поставяме. Моите импровизиращи идоли, ако мога да кажа така, и хора, на които от малка се възхищавам, наистина са доказателство. Като Боби Макферин, например. Че можеш да постигнеш всичко с един добре обработен глас, музикалност и гмурване в момента, в красотата на момента. Другите проекти, предполагам, че продължават да се развиват и да вървят. Докъде са нещата там?
Да, разбира се, даже с пълна сила се движи акапелната група Spectrum, която вие добре познавате. Били сте наши гости? Да, и няколко пъти мисля. Там също в момента сме ориентирани към творчество, записваме албум, дори имаме идеи за втори след това. Какво записвате в момента? Ами, малко ще издам, но малко. Албумът ще е с етно насоченост, ето както вписваме се в цялата тематика днес. Авторски композиции и аранжименти на фолклорни песни, но ще е нещо много интересно, да не кажа неправено в България досега, като подход към музиката. Освен като певица, съвсем отскоро и преподаваш. Какво може да мотивира един млад човек, студент, сега да се занимава точно с музика и с пеене? Ако той носи музиката в себе си, дори не би трябвало да има нужда от мотивация. Аз ги разбирам младите, много по-младите от мен, че не виждат как ще се реализират в такъв вид време, къде ще участват. За тях сцената е всичко. Но всъщност трябва да знаят, че могат да използват това време за самоусъвършенстване. Точно този драйв за самоусъвършенстване би трябвало да води един артист. За да бъдат готови за сцената. Да, и ще бъдат дори по-готови, отколкото ако директно се хвърлят на сцената без, подготовка. Без да обърнат внимание на техническата част от нещата. Успех! Благодаря ти за това гостуване. Благодаря и аз. Успех на всички проекти. Благодаря, дано. Последните минути този път са за класика. Вие бяхте с Вечната музика. Аз съм Марио Николов. До следващата събота.